Първият ми гост беше част от предаването Hell's Kitchen. Там я наричаха принцесата, но ние я виждаме някак по-царствено. До мен е Соня Янкова, която не само готви вкусни неща, но изглежда повече от апетитно. Здравей, прекрасна Соня, изглеждаш великолепно. Здравей, Маги, благодаря ти за поканата. Кой е твой афродизиак? Стрелям направо те. Да, определено моя афродизиак е шоколадът, черен шоколад, разбира се, и моят мъж. Мъж с готин черен шоколад и ягоди, това е най-големият афродизиак, въпреки че е клише. Не, изобщо не е клише, защо? Аз, така като се замисля, и моя афродизиак е шоколада, само че не е черния. Да. Аз си падам по млечния. Да, хубаво е да се миксира, човек трябва да експериментира, но определено шоколада. Смятам, че си е, нали, класическия афродизиак и аз си го обожавам. Да, ти отвори вратата малко към личния ти живот, затова ще те и каза, че твой мъж всъщност е също твой афродизиак. Но извън храната, наистина, кое е нещото, което приемаш като афродизиак, което те кара да се чувстваш? Ами, аз смятам, че, нали, чистата истинска подкрепа и любовта на един мъж, това е най-големият афродизиак за жената. Да усеща опората, силата, любовта. Наистина тогава една жена може да направи всичко. Дори може да се научи да готви. Искам да ти кажа, че съм загубена кауза, що се отнася катастрофа в кухнята. И тази тема днес просто ще я изконсумирам с много голямо любопитство. Защото мога да кажа, че съм добра домакиня, но като застана пред печката, все едно съм на изпит, вярвай ми. Може би, не знам, човек ражда ли се с този усет към храната? Аз мисля, че... Или може да се научи. Аз мисля, че може да се научи и смятам, че в даден момент, нали, жената трябва да има муза. И аз съм убедена, Маги, че ти когато си в кухнята с твоето перфектно тяло, каквото и да приготвиш, музи. Ти самата си муза. Така имам, че съм убедена, че си страхотна. Не ми опират до тигана да ти кажа честно. Шоколада няма нужда от тиган. Да, така е. Права си. Добре, като говорим за храната като афродизиак, каква вечеря би направила, би сготвила за по-разгорещено продължение на вечерта, да кажем? Значи задължително стриди и морска храна. Факт, аз обожавам стриди, моят мъж обожава стриди. Ако сме алергични, какво правим? Ако сме алергични, значи трябва да е нещо пикантно. Пикантното така повдига възбудата, сгрява тялото и е научно доказано, че пикантните храни наистина така помагат за желанието и за либидото. И при мъжете, между другото, и при жените. Пикантните храни, примерно черния пипер, също, нали, го дават като и канелата. Да, канелата точно. Гори мазнини. Ми, освен любовта гори и мазнини. Освен, че е афродизиак, нали? Гори, да. Мазнини, забързвам метаболизма. Точно така. Значи, доста от, нали, клишираните храни, които се говори много, нали, че са афродизиаци, аз наистина смятам, че много от тях просто са полезни. И смятам, че когато един човек се чувства добре в кожата си, храни се добре, изглежда добре, харесва се, обича се, обичане, той така или иначе има високо либидо, нали, желая да прави любов и дарява любов, и дори когато готви има любов и всяко едно нещо, то е съвкупност. Нали? Ние говорим за храната като афродизиак, но тя трябва да бъде поднесена с любов, точно това, за което точно ти говориш. Да. Защото ако някой просто ти забърка едни яйца и ти ги метне на масата, нали така, да кажем, нали, дори че яйцата не са определено афродизиак, но да кажем, че са вечерено, пък ако тези яйца са поднесени с много любов, с секси рохличка. Примерно. Или, да. Или бельо. Или бельо. Те стават афродизиак. Те стават афродизиак, точно така. Да, мисля, че тук е много важно и отношението, освен храната, която така или иначе определени храни предразполагат да отворят сетива и чувства. Така е. Също така и миризмите, примерно през 18 век, ванилията, например, е била предписвана на мъжете, за да може да вдига либидото им и сексуалната им енергия и така един вид да желаят повече, нали, срещу положения пол. Затова аз може би мисля, че всяка една дама трябва така да има парфюми, които да имат ванилия и
това също играе много голяма роля. Или по една скрита, аромата. Скрита ванилия. Да, или от течната ванилия, преди да забъркате кекс малко така, така и те слушат неща. Между другото, виж, любопитно е това за ванилията. Не го знаех. Един от любимите ми аромати в парфюмите е ванилия. Ами... много обичам ванилия. Ето, без да знаеш интуитивно, имам усещане. Имаш усещане. А има ли такива афродизиаци, с които можем да готвим всеки ден?